Продължаваме с председателя на Българска стопанска камера и изпълнителен директор на Овергаз Сашо Дончев. Здравейте, добре дошли. В един така доста нетрадиционен ден гостувате. Здравейте. Предполагам, че следите всичко, което се случваше последните 24 часа в Париж. Имате ли вие някакво заключение? Това бяха почти истински военни действия, които се водеха на територията на френската столица. Дано времето, което използвате, да е правилно. В минало време имате предвид. Дано. Да, иначе нещата очевидно очевидно са много тревожни и очевидно ние като че ли не стигаме до истината за причините за всичко това, което се случва, след като сме готови да наречем благополучен изхода с толкова много жертви. Той е благополучен днес до толкова, доколкото невинните хора са били спасени, а атентаторите, според мен, беше ясно, че няма как да оцелят, освен ако те не се предадат. След като те не се предават. Това е ясно и не жалим естествено за атентаторите. Преди да почнем да говорим за нашите си неща, българските, които, слава Богу, не са свързани все още с жертви. Искам все пак да ви цитирам нещо, което прочетох от Валерий Найденов в 24 часа, тъй като вие сте човек, който така се занимава освен с бизнес и с анализи на обществените процеси. Значи Валерий казва така: с какво тези текстове, той има предвид текстовете на Корана, са по-цивилизовани от Майн Кампф на Хитлер? С нищо. Те са дори по-свирепи. Защо тогава Майн Кампф е забранена, а свирепите текстове на Корана не? Пита Валерий Найденов. Това ли е войната сега между Корана и между цивилизацията? Вижте, ние, ако сме искрени привърженици и защитници на свободата, не би трябвало да отказваме правото на всеки един да пише подобни текстове, да вярва в такива текстове. Друг е въпросът как ние защитаваме себе си и как функционират съвременните общества, тези, които ни изповядват, примерно, подобни истини. Не съм чел материала на Валерий, но най-вероятно той има предвид, че там, където господстващата религия или културата, по-важното е културата, изключва подобни текстове, те наистина може би под някаква форма могат да бъдат забранени или да бъде ограничен достъпа до тях. Аз веднага ще прочета какво има предвид Валерий. Аз съм си го извадил. Това, което пише в Корана, е налагане на исляма, т.е. препоръчва се налагане на исляма на цялото човечество, ако трябва и с огън и меч, овладяване на политическата власт, както в отделно взети страни, така и създаване на световна държава на исляма халифат, както и замяна на светското законодателство с шерията. Това звучи така, как да кажа, тревожно звучи. Особено ако има хора, които са се наели да изпълнят тази задача, която е поставена от Корана. И тези младежи изглеждат точно такава задача. Няма никакво съмнение, че обществото е длъжно да намери инструментите, формата, с която да реагира, да защити себе си от такава агресия, защото това е откровенна агресия. Добре, ще продължаваме да следим. Благодаря ви за това мнение, което изказахте сега. Пак ще ви върна с 24 часа назад на вашият колега, той ви е колега Кирил Домусчиев, нали? Защото е председател на другата работодателска организация. Аз го попитах дали смята, че 2015 година ще е по-добра от 2014. Той изрази доста голямо съмнение и каза: дано да е поне толкова добра или толкова лоша, колкото е била 2014. Първо, аз мисля, че е трудно да обобщаваме каква би могла да бъде годината за всички българи, в частност за всички предприемачи. Най-вероятно за тези, чието бизнес в голяма степен е създаден от държавата и зависи от държавата, 2015 ще бъде по-различна от 2014, най-малкото защото се смениха центровете на властта. За тези, които не че им е все едно, кои управляват, но просто тяхния бизнес в най-малка степен е зависим от настроенията, от отношенията на официалните управляващи към тях,
тя годината ще бъде същата. Всеки ден работа, конкуренция с себе подобни и търсене на варианта, в който ти си по-добрия на пазара, за да оцелееш, за да бъдеш успешен, за да създадеш добър бит за себе си, за семейството си, да бъдеш добър пример за децата си. Така че годините в предприемаческия занаят са винаги напрегнати. Няма лежерни, няма спокойни години. Друг е въпросът, че би могло да се мечтае, че някой ден административните пречки, тежести, понякога дори рекет, ще бъдат далеч по-малко, отколкото са били миналата или по-миналата година. Добре, вие се занимавате с газ, познавате много добре енергетиката, следите и процесите глобално в енергетиката. Явно това правителство ще се стреми днеска, между другото има едно изявление на Делян Добрев, който е председател на парламентарната комисия. Те имат намерение по някакъв начин да започват да намаляват този огромен, бих го нарекал, зрелищен дефицит в енергетиката. Мислите ли, че това може, поне първите стъпки в 2015 могат да доведат до намаляване на тези няколко милиарда, които НЕК дължи на практика? Ами, ако НЕК има дефицит от няколко милиарда, за да го компенсира, да го намали, той трябва да ги вземе от някъде, тези милиарди. Задължително. Да. И очевидно, ако ги вземе от бюджета, това е една непозволена държавна помощ и не съответства на добрите практики в Европа. Най-вероятно няма да стане по този начин. Другия начин е евентуално да ги получи като излишък от цените, по които продава услугите си. А това възможно ли е да се случи? Аз давам един пример. Възможно е да се случи и в някаква степен е обосновано, в много голяма степен е обосновано. Защото всеки един продукт трябва да бъде продаван не под своята себестойност. Даже в добрите търговски практики в цял свят това е наказуемо. Тоест, преследва се от закона. А в България години наред политиците се опитват да правят социална политика през цените на ток. Изкуствено ги държат на ниски нива. Което днес констатираме като факт, не беше трудно да бъде предсказано преди 10 години, преди 12 години. Даже аз в някаква степен си мислех, че когато преди 10 години Deloitte & Touche представяха проекта за БЕХ, че може би точно това е целта на този проект, но на моя въпрос, какви добри практики в енергетиката искате да принесете и мултиплицирате през тая нова структура, аз отговор не получих и се оказа, че те направиха всъщност една паразитна структура, едно второ специално министерство в енергетиката. Не знам, смисъла на БЕХ не е ясен по никакъв начин. Тя е вредна, не е полезна структура. Мислите ли обаче, че като е вредна, някой ще реши да ликвидира Български енергиен холдинг? Ами защо да не го ликвидира? То зависи какво разбираме под ликвидация на Български енергиен холдинг. Защото дружествата, които влизат в този холдинг... Всички са държавни. Да, и имат самостоятелен живот, самостоятелна биография, имат самостоятелен бизнес. Те могат да продължат да съществуват. Тоест трябва да ликвидираме една администрация. Шапка, да бъде примахната. Ако някой е в състояние да ми каже поне една полза, която за 10 години е успяла да генерира по отношение на енергетиката тази структура, аз ще бъда много благодарен, защото ще науча нещо важно. Това предстои да видим каква ще бъде държавната политика в тази област, но да ви питам нещо конкретно. Вие следите ли цените на петрола в света и на дребно в България и отделните страни? Да. Какво ще бъде според вас отражението за икономиката на България от това драстично спадане на цените на петролните продукти? Сега няма никакво съмнение, че ние сме една енергийно неефективна икономика, но ние сме и като общество енергийно неефективни. Така че всяко понижение на цените означава по-малко на енергоносителите, означава по-малко разходи за всеки един от нас и като предприемач, в бизнеса му и в домакинството. Следователно, това би могло да бъде една добра новина за българското общество. Колкото до другото, същественото, не продължаваме
продължаваме някакси не знам, да го примълчаваме или не го говорим достатъчно високо, че основният проблем на България, на българите в енергетиката е именно тази неефективност, за която аз говорих. И че това временно, аз съм убеден, че това е временно понижение на цените, е само възможност за глътка въздух. Да, но това не е решение. Решението в незабавната реализация на проекти, които могат да доведат до по-ефективно използване на енергията. Ние сме на последно място не само в Европа, в съотношението първоначална и крайна енергия, ако това е достатъчно ясно за публиката. Следователно, трябва да положим усилия в тая насока и да ги положим като общество. Всеки там, където е, да помисли, защото всеки един от нас би имал полза от това. Добре, трябва да ви кажа още веднъж, защото нашия разговор така не се развива в тази посока, която аз имам още много въпроси. Ще дойдете пак, нали, за да си говорим само за енергетика. Между другото, за да завършим темата с петролните продукти, а има ли опасност обаче за бюджета с по-ниските акцизи и по-ниските данъци, които се плащат във връзка с петролните продукти? Не мисля. Първо, бюджета има доста големи буфери в момента. И тази цена няма да се отрази. Да, а отделно от това, от една страна той ще получи по-малко от акцизите, но от друга страна ще направи и по-малко разход. Добре, благодаря ви за този разговор. Обещаваме си да го продължим в съвсем скоро време, което ние ще разберем. Вижте какво предстои.